Абе, куси вече в джуджи теста. А сега ако го издържиш, вече ще признае. Направо представя това тръска има. Надей сега така да се плашиш. Първият ми въпрос. Как се представяш пред хората? Представям се като икономист и човек, който има устойчив интерес към така, по-социалните науки и бизнес-консултант, ако е за сериозните неща. Ето, това сериозно. Ли, това питам, сериозно те питам. Имаш ли къде, някъде, където се представиш несериозно? Има, да, има моменти, в които представям друга част от себе си, това, за което си говорихме с теб при. Да, добре. Прясно и седен сок или вино? Прясно и седен сок. Така, рок или бус? Рок. Кафе или чай? Кафе. Ами, но все да, по-симпатичен ми ставаш, разбираш, ти си ми симпатичен по принцип. Аз съм малко класик, да. Торта или купа със салата? Внимай, какво ще отговори, че сме в здравна предпочитам, телевизия. Предпочитам торта, но купа със салата ям. Премостта. Между другото, ти доста така се втали в последните години. Много внимавам, Джуди, защото ти знаеш, бив спортист, който в един момент дълго време е стоял като така запрян и изведнъж като се отпуснах, бях качил много килограми и после много внимателно почнах да изучавам как трябва да се храна. Така, коя храна не би хапнал обаче никога? Има ли такава? Не. Може би не бих ял пух. Така си мисля. Но ако добре, ме подхлъзнат и съм на две чаши вино, което не е ли? Ако е добре приготвен, щях да кажа, може и да не разбереш. По принцип хлебарки и пух не бих ял, да. Еме да, ма виж, че света върви на там, не тук и с... Ще деме насекоми. Да, това така че свиквай с протеин, било и така нататък. Работи. Да сме живи и здраве, може би да, няма да го доживем. Така, еме, като гледам как се развива бързо нещата, не знам. Спорт или на дивана пред телевизора? Спорт. Да, като бив спортист, логично. Роман или филм? Роман. Аз съм човек на книгите със сигурност. Да. Повече от на киното. Късмет или много работа? Много работа. Според мен късмет е просто стечението на обстоятелствата, които винаги така или иначе се случват, но ти ако не си готов, то не то се обезмисля. Няма да ти дойде късмет. Така, лидер или последовател? И двете, няма как без да си последовател на някой, който ти е ментор и ти е дал посоките правилните, ти да водиш други хора, защото наистина ще ги заведеш към пропаста да паднат на них. Е, той това пък понякога има някакво очарование. Има голям чар, наистина. Така, промяна или си стоиш в зоната на комфорт? О, винаги излизам от зоната на комфорт. Постоянна промяна, постоянно тествам границите си, даже на моменти. Страх ме, страх ме. Целенасочено ги тествам. Направо си ме е страх, обаче да, като, дай по този начин чувствам жив и мисля, че ръста. И аз така мисля, но много хора се страхуват обаче от промяната. Е, може би, не знам. Според мен всички се страхуват. Това е мотивацията. Точно самия факт, че те е страх, показва, че трябва да направиш това, от което не те е страх. Не знам, аз лично никога не съм се страхувала, даже я търся тази. Да, не мога. За мен другото е застой, седнал си в блато и почва да ти мирише, да ти е кофти и така. Много си права, но има неща, за които разбира се. Да. То зависи да е, може би. Така, любима част от денонощието. Сутрин рано. Вие с синчето, моята приятелка, да, и твоята любима Стени, какво оставате в 6 часа към някакви куковици? 4 часа. Ужас. Но моят любимец Коби Брайан, който наистина ми беше в някакъв смисъл и такъв идол от те, които съм следвал, да, като пример, 3 часа всяка сутрин. Аз тогава си лягам, не знам. Да. Странно е малко за мен. Да. Би ли живял на Марс, Кози? Не. Не. Голям землянин съм. Даже конкретно бих живял само... Живота винаги може да се предложи изненада, но бих живял само в България. Тук мисля като теб. Въпреки, че бих рискувала на Марс да пробвам как е, защото пък... За разходка така, но има разлика между разходката и сега миграцията. Сега като дойде Илон Мъск, ще му кажем да пауне ракетката и да ходим. Е така от белоградчиските скали ще излетим то директно. То проблема е Марс да не дойде тук, да не дойдат наистина, да не станем роботи и някакви хуманиди, защото нищо, на там вървим. Така да стане, трябва да сме подготвени. Какво ще направиш, ако намериш слон във фризера? Ще викна приятели да се почерпим. И някой да го сготви, който да може. Е, Инан готви много хубаво. Готвим, да. Сме приятели, нали, може да е по-мъжки. Може. Можеш ли да плачеш под вода? Да плача под вода? Да. Да. Мога да плача и без да си личи, да. Ако срещнеш златната рибка, какви три желания ще отправиш да ти сбъдне? Само едно умножено по три, здраве на близките ми хора. Еми, мисля, че го издържа този тест. Не знам, не знам. Така ми се струва. Ще разберем по-късно. Малко като на кандидат студентски изпит бях.
Аз ти благодаря много и ти пожелавам да ти се сбъдне това, което отправи като желание към Златната рибка и още всичко това, което си мечтаеш и искаш да ти се случи, да ти се сбъдне. Наистина ти го пожелавам от сърце и ти благодаря още веднъж, че ми беше успех на медията и успех на твоето хубаво предаване. Ти винаги даваш страшно много позитивна енергия. Според мен ме показва в една светлина, която никой друг не е достал. Еми ти имаш тази светлина, за да я покажа. Той няма как иначе.